Здравейте от кухнята на Gmail Organic, аз съм Деси и настъпи един от любимите ми сезони – есента. За съжаление, освен красивите дървета, книжките, които може да четем вкъщи докато вали и топлите одеяла, с есента идват и настинките. Затова днес ще ви покажа как да си приготвите благотворна супа грипоубийствено коренче. Дълга е историята как измислихме това име, но сега ще ви покажа как да си приготвите самото ястие. Това, от което ще имаме нужда, са биокореноплодни зеленчуци. Ще ги намерите в здравословна зона. Ще използваме биоморкова, биосладък картоф, биопащърнак, биокартофи, биочесън също така. Накрая ще подправим всичко с много черен пипер, защото това е важно, и лимон. Започваме първо с рязане на зеленчуците. Избираме си морков и го добавяме. Малко гоня на зеленчуците, но вие ще се справяте по-добре. Също така картоф. Аз съм избрала и сладък картоф, и обикновен, така че нашата крем-супа наистина да се получи много богата на различни кореноплодни зеленчуци. Ето така. След като нашите зеленчуци се сварят и са готови, това, което правите, слагате наистина голямо количество черен пипер. Черният пипер, гарантирам ви, наистина ще ви помогне. И смиламе всичко, можете да използвате блендер или пасатор. В моя случай супичката изглежда ето така. Наистина е много ароматна. Иска ми се да можете да я помириште, но ще я помириште, когато я приготвите в къщи. И ще взема този лимон и ще изтискаме част от него вътре в супата и ще гледам да не се напърскам междувременно. Ето така. Вие можете да го направите непосредствено преди да я сервирате. Надявам се, че супата ще ви помогне, ще ви държи топли. Продължавайте да ни следите на YouTube канала ни Gmail Organic. Ще се видим следващата седмица.